Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на World of Warships. Играта, в която ние сме кораб и имаме съотборници, които също играят с кораби и имаме различни цели, като най-често е за завладяване на територия. Като цяло не е никак лесно, защото физиката на играта е изключително добра. И сами ще видите в клипа как ще се представя. Първата игра няма много да я коментирам, защото само загрявах. Разбира се, ако искате да имате този брутален кораб като моя или да имате шанса да спечелите такъв, може да използвате линка долу в описанието. Използвайки го, ще имате възможността да спечелите 200 дублона, 2 мега мощни кораба, а именно Saint Louis и Premium Emden, 20 камуфлажа, 2,5 милиона кредита и цели 7 дни премиум, което значи, че безплатно ще може да използвате платени бонуси. Цели 7 дни. Така че ако желаете да не изпуснете тази възможност, може да изтеглите играта от линка в описанието. А сега ние да се запътим към играта. What the fuck? Човек! Дядо Коледа готви найс! Замръзнали моряци. Вай. Коледния World of Warships. Защото съм най-редовния, получавам бонус от 50 000, разбира се. Merry Christmas. 22-а. Happy New Year. Марс е 200 години, ще бъде 2222-а. Няма, съм жив. Теба. И в момента се намираме в Лондон. Ето го Tower Bridge. Къде е Биг Бенус? Я пак го кажи. Кои бяха? ABC. Майка та. В първи клас ли се върнахме? Почти. Окей, сега да не умреш. Няма. Ляво на борт. Ще ударим айсберг, ние сме Титаник. Де са те с кораби? Има много острови, зад които мога да се крия. Аз по-скоро ще се разбия в тях. Кво? Що не се показват на картата? Показали са до вдясно, ама още няма нищо. Ама те имат другите повече острови, виж, те имат по-малки острови, ние имаме повече големи. Брат, някой кораб за смучево бе да има по-малко. Че правя, таба, ангеле? Добре, ача. Е, там има кораб. Мале, той е много далеч. На 18 км. Ей, зави маняка! Чакай, моите трябва да пътуват все още. Ало! Не го оцелих аз обаче. Е, те патроните са ми минали в... Май са минали в това. Паднете, бе! Брат, те падат 20 години! Все едно ще го оцеля сигурно. Не, падна пред него! А! Мисля, че то тук е най-добре. Това не го оцелих твърде напред. Ааа! Е, това трябва да го оцели. Кажи често, че не го оцели. Винаги твоите се керат. Кажи често, че не го оцели. То ние почти спечелихме. Мисля, че съм най-полезният в отбора. Да, бе. Давай, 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 давай. Виж, кепчервам. Моля ти се, моля ти се, моля ти се, моля ти се. Падни, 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 падни. 2500! Айде още 2100! Виж, бе, фро, праги. Направих им играта на отбор, на съотборниците. Да, да, айде да ви се малко. Виеме, колко си бил юсо. Гледай са, гледай са, гледай са. Това направо го убивам. Няма го цели даже. Както ти казах, няма да го целиш че даже. Изсъхне. GG. Капитан Скръц.
Така, гледай са. Team Score. Само гледай. Какво да гледам? Бам, на последно място. Но съм с 225. На последно място. От другият отбор има човек с 56. Въобще не гледа другият отбор, нали? Кереш е твой отбор. А? А? И аз така си помислих. Къде е предницата на този кораб, бе, брат? Аха. А, А, Б, С. Взема да хапна нещо. А, вижте едните уръдия, гледай на къде гледат. И трябва да се обърнат сега. Е, те като се обърнат... Детектнат кораб. Този е много далеч. То за това стрелям толкова бавно и неефективно. Добре, отборът ми започна да взема сето. Този е дебел там и седи отзад като мен. Ибре! Чочко! Що ме биш? Оцени ме. Ме запали. Гледай, на тост му се изсипа. Чай да репервам. Още ме целят. Животни. Аз тоя Саша го съсипя, аз ти казвам. Тоя Саша го съсипя. А така. Яш лово ти, животно мръсно. Яш бе! Ще потънеш! С мен ли ще се биеш бе, животно? Патрони заредете. Ох, целят мощте. Хайде, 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 хайде! Искам аз да си го убия. Добре, друг го уби. Ай, той е там. Ще завиваш ли? Ще завиваш ли? Падна. Демит. Не го оцелих. Стига, бе! Аз между другото съм точно пред зоната и... Капитане! Добре, и този потъна. Някъде оттам ме шибат. Ах ти! Тюфлек мръсен! Я да видя! Я да видя! Не го оцелих. Не, ма ти си много са просто. Той е до мен! Що за капитан си? Той е до мен! Оцели го, е. Чакай! Аз се чудя кой ме удря. Така. Е сега. Ой! На колко кръв е? Айде, аз потъвам. За първи път това май ще ми е първо потъване. Великият Рагнарок. Дали това ще ми е първото потъване? Няма да позволя! Няма да го позволя, бе! Удри! Фрок, какво ще кажеш за тази битка? Слабак. Пак си на последно място. Тихо. Не! Не съм! И съм набил 23 000 демидж. А да те е яд! На колко... Кой си? Предпоследен. Първата игра, както ви казах, загрявах. Втората се справих по-добре, но със сигурност ми трябва още тренинг. Имам една малка изненада за вас. А именно, както ви обещах, направил съм клан, за да може и вие да се включите. Тагът му е TSBG или съкратено The Shadows BG, като името на клана е The Shadows. Така че, който желая, има 29 свободни места. Първите 29 човека ще бъдат приети и при най-скорошният клип на тази игра ще могат да участват. Така че който има желание може да се включи. А ние до тук ще приключваме с днешният клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.